Добро утро, хора. Ден номер... Добро хора. 6, 7? 7? Кой? Ден номер 7. Какво сме днеска? Вторник. Вторник, точно на седмица. Една седмица правим, да. Откакто сме в Испания. Да. Преди една седмица тръгнахме Преди една седмица тръгнахме за Испания. Да. Без работа, без квартира, без нищо. Вече една седмица по-късно имаме само квартира. Да. Още нямаме работа. Но не сме и далеч. Да, защото вчера успях най-накрая да запиша среща за полицията, за мен и за него. За мен, защото разбрах, че трябва да си подновявам документа. И за него да му изкараме документ. Точно така. Което най-накрая успях, защото бъгваше сайта, не можех да завърша самата регистрация. Сутринта вчера се обадих на полицията и ги попитах така и така, сайта не ви работи, може ли да ми запишете час през телефона? Не, всичко става онлайн. Продължавайте да опитвате, ако щеш. Така че съвета е, ползвайте Google Chrome, ако искате да правите регистрация, резервация в полицията. Там каквото и да е, не дай да ползвате Safari. Да, през Safari не стана, но през Chrome стана. Да, през Safari не стана, но през Chrome стана. Така че ползвайте Google Chrome. Друго интересно, вчера се постригах, за който ни забеляза. Вау. Семейни скандали, нормално. Рано сутрин така стават нещата. Не сме наспани, спали сме 4 часа. Да, легнал съм си в 4 сутринта, в момента е 9:30. Аз към 3 нещо ли, колко заспах? Мисъл, не е рентабилно да става толкова рано, човек. В тази камера, като се гледам, малем аз съм на някой... Няма да казвам, сещайте са вие. Така дарк. Смисъл. Не съм в камерата. Смисъл. Ти по принцип си място. Как сте сега? А? Как сега? Толкова резко спирачка и да. В момента отиваме към гарата и ще отиваме в един нов град, в който Джоров не е ходил до сега. Торревиеха се казва, Илонка се казва. Той Джоров никъде не е ходил до сега, така че първа почва да обикаляме. Да. И отиваме в Торревиеха, отиваме на плаж. Не гледайте обуците, те ще изчезнат след малко. Надяваме се в Торревиеха да е по-слънчево. Да, те ще изчезнат обуците след малко, ще дисапираме, че стане жега. Да. Тук 43 000 градуса по Фаренхайт. Така че не се притеснявайте, топличко ще. А ние като отидем тама. Значи, главната причина за какво отиваме тама. Чакай да използвам. Да, говори сега, ще използвам функцията да снимаме. Защото тама има плаж. Нали, море. Голямо море. Да. Абе, голямо бе. Бе, големичко си. Да, големичко си. Като море. Но не като реката в Санта Пола. Да. Езерото. Но другата причина е, че има български магазин. На Джоров не му харесаха испанските салами. Голям проблем е това. Голям проблем. Ние му правим филии с лютеница и луканка. О, вау. Сега ще купим. И лютеница и луканка живи и здрави. Така че отиваме, ще ви покажем цените, какви са в българския магазин. И, нали, все пак... Ако успеем да го намерим. Да, ако успеем да го намерим, GPS ще каже къде е, така че ще го намерим някъде. Но да, отиваме до български магазин. Първо отиваме на плаж, после отиваме до български магазин. Да. Така че днес ще видите какъв е плажа в Торревиеха. Но да напомним, че всички магазини от към 1:30 до към 5 не работят. Затварят. Да. В обедна почивка. 4 часа е бата обедна почивка. Не знам. Не, да не е за Аликанте. За Аликанте, за Торревиеха. Може. Така че всички рейсови от всички рейсови, всички вижте какви говоря работи. Повечето магазини, нали, повечето. Не всички. Абсолютно всички без супермаркети, защото банки, аптеки, всичко. Да. Затваря между 1 и 5. Това, което аз не го разбирам. И в 9-10 часа, ако искаш да си купиш, не дай си Боже, нещо за пиени, няма. Да. За храна няма. Единственото, което ти остава е малко време да си поръчаш. Я Glovo, я Just Eat. Да му обърна да покажем? Ето, добре, обръщаме към карта.
Сега тук ще търсим рейс. Давай следващата страница. Долу вдясно. Следващата страница. Следващата страница. И няма рейс за Торевеко. Готино. Явно за това казал, че трябва да си фаним градския транспорт. Добре, значи отиваме си фаним градския транспорт. Обръща камерата. Ще го направим, бе! Вадим телефона. Да, и се оказа, че нямаме директен рейс до гарата на Торевеко. Аз пак казах Черно на Матеева. Да, но аз не вярвах. И супер просто. Много готино. Бъргър Кинг си имаме тук, на гарата. Тук палмички, защото не сте ги виждали в този влог изобщо. И все пак, нали, да ви ги покажа, в смисъл как така няма да сте ги виждали палмите. Добре, докъде? Защото гарата на теренове, на влаковете е надолу. Аликанте. До Аликанте? Да. Горе да това разследване отправя бус. Ебе, това е някакъв екзит пас. Ми давай да вървим, където няма закара. Защото виж как ми го дава. И ще трябва да обикаляме така като... Еми. Нищо не разбирам. Хора, нищо не разбирам аз. Добре, това едва ли ще я да. Не, бе, това трябва да заобиколим това цялото, бе. Ще го заобикаляме. Бе, защо го заобикаляме? И можем там директно. За какво трябва да заобикаляме? Там някъде, по главната улица следващото отпускането. Хора, така е, като отидете в друга държава, знаете ли какво да ползвате? GPS-а не ме намира. Но GPS-а тук всичко намира, така че впишете и отидете където искате. Да. Това е най-хубаво. Не е като едно време да ладиш не карти по метър и половина, така да се чудиш на диагонал, да се разпъни. Не съм ги вадил. Именно. Ама все пак, някой ги е вадил, аз не. Аз даже не знам как се ползва така. така. Ти си твърде млад. Да, цяло. За тези карти. Точно така, правилно. Ние ще си на почти половин век, ама. Не дай да лъжиш хората. Хора, аз съм ли ви на половин век човек? Казах почти. Почти, от почти до има голяма разлика. Цели 20 години разлика. Само 20 години разлика има. Еми, малко ли са? Еми, да. Смисъл. Хора, моля ви се, обясните, че за половин век... Не век... желаеш ли да хванеш? Не желая да го хвана. Умаля ми. Еми, умаля ти? Еми, спирам. Не спираш. Не дръж. Дайте, аз ще държа. Че Матеева само мрънка. Айде, включвай се да бягаш това. О, ей сега. Кой бега, бе, госпожице? И да. GPS-а не ме намира. Добре да, ама сега това е weird. Аз ти казах, че грешим. Не даваме начин да идем на гарата. Да, на гарата за влакове. Абе, нема душата. Ауто. Board, the auto cares, la бус. И къде го това? Ми цъкни го де. Ето го. И как да стигнем там? Еми. Сега ще вървим пак. GPS-а. Хора, не знам дали ме познавате, но нещо, което ненавиждам. Е да върви. Точно така. Много обичам. Особено пък да върва в незнайна direction. Това е любимото нещо да върви на Матеева. Да, особено като не знам крайната дестинация. Просто превъртам. Много са секси палмите зад нас, нали хора? Не колкото... Мени, да знам. Благодаря. Его до небето. Добре хора, отиваме на автобуса. Казани. Това да се фаним. Ето вижте какви казани има тук. Ако не сте виждали казани. Има, вижте, чакай, Штепа няма такова да го ева. Иначе има такова крачка, стъпваш и се отваря. Автомат правиме. Честно. 3 часа и половина. А не това влакче ви в Матеева се скачаме. Може да стигнем утре. Като цяло, не е проблем. Добре хора, оставям Ива. И до после. Ай, със здраве. Здравейте хора.
Няма повярвах ти. Аз и Матеева си тръгваме от плажа, нали ви казахме, че отиваме на плаж. Да, плажа беше отвратителен. И сменяме, отиваме в Аликанте. Отиваме в Аликанте пак на плаж. Но по пътя, какво? Се натъкнахме. Нали, не е нещо, което няма и вие сигурно не знаете, но сега ще ви покажем. Чайте да обърна камерата само една секунда. Вим си тук по улицата, така, нали, виждате, ето така по улицата от плажа идваме насам. И българска трапеза. Това се намира в Торевиеха, нали така? В Торевиеха, българска трапеза, мини-маркет. Дайте да влезнем вътре сега ние да си напазарим. Да видим какво ще си вземем. И така, да видим и как са цените. Здравейте! Така, какво ще вземем? Аз искам муро и закуска. Така. Да ви се дояде малко луканка. Меденка, не? Оле Балкани. Меденка. 60 цента. България не знам колко. И там той. И Балкан има за 40 цента. 40 цента ли България Балкана? Не, меденката е 60 цента. Така ли? Толкова не? Толкова, 80. Еми добре, значи. Що ме толкова? Луканки, салам, кремвърши, кюфтета за 2,20. Кьопо, лютеница, какво има? Охо! Само за разбирачи. Така, лютеничка. Да вземем някаква лютеничка. Коя лютеничка бихте предложили вие да вземем? Това ще го вземем, нали? Добре, давай си ме това. Това лютеница вземем. За Тодорка аз нямам помисля. Къде е тази Тодорка? За да не правим, нали, реклама, но... Тодорка, не правим реклама. Но все пак харесва ми Тодорка, значи ще вземем Тодорка. Сиренци. Сиренци. Не знам, ще питаме. Кое е по-хубаво? Домашно има някакво тук, 9,90. Толумбички. Да, бисквитки, мираж, всичко има. Крем, лукчета, за те, които обичат лукчета. И естествено, варна. Така, добре, значи едно да вземем муканка. Да, аз ще ям муканка. Бруджанска. Норихте. И тук видях един пакет крем-върши кен. Видях, ако може. Кое? Да, цял пакет. То българин, ако ни яде крем-върш с лютеница, не е българин. Кашкавал ще вземе? А лютеница се положи? Да, ядем лютеница. Да има. Сирене. Не знам кое бихте предложили. Солено, нали? Да, солено. Много средно. Нещо... Вие двамата си падаме по соленото. Добре. Колко искаме от него? Не знам. 300 грама? Добре, 300 грама сирене. Искаш баница да направим? Да, супер. Значи добре, значи вземем цяла бучка сирене. Еми да. Добре, цялата бучка направо. Едни кури фамилия. Фамилия. Има и бела. Не, бела ни правя само с фамилия. Фамилия, добре. Фамилия, добре, значи фамилия, що ме половин килограм. Маска ли фамилия право? Добре, супер. Майонеза трябва да си купа аз. То бивало и там майонез да. Направо, те са 3 кутийки, направо и 3-те. Нека да няма още. Степчета пиете ли, хора? Има чай, всичко има. Колко ви трябва? Така че... Значи сирене, кури, кисело мляко ни трябва. Да знаете, ако сте в Торевиега, тук да дойдете. Не, че правим реклама на магазина, нали? Къде сме? В Торевиега. Торевиега. Ми как е? Торевиеха. Торевиеха, добре да е. Малко испански ми е. Торевиеха. Торевиеха. Добре, разбрахте ме, хора. Извинявам се, малко испанския ми е на една седмица. Аз си вземам още на мегле. Добре. И такива ще от малки. Добре. 2. Те дали ще стигнат ли? Не знам. Ще стигнат ли за...
Колко? Де да знам? По-голямо няма ли? Да, направо такова. Такова ли да вземем? Да. Просто мислех, че цидено с това. Не, цидено не ми трябва. Добре, ще вземем родопчанка. Добре, те да ги връщаме ли? В смисъл, аз дори в България не ми се струва да намеря родопчанка 1 кг за 2,50, така че и хора. В смисъл, то по-ефтино от България. Те ще ги връщаме ли? Ще ги вземем чак да пием. По 1,60. Да пием. Да ядем. Всичко да правим. Вафли? Да, естествено. Боровец? Не, морене. Боровец също, ако искаш. Добре, една кутия вафли боровец. Червена. Голямо, малка? Голямо. Колко морене? Не знам, колкото искаш ти. 3-4. За любителите. За любителите. Тука. Така. Гледате ли какво става? Така че идвайте тука. Пещерски, Ямболски, Бургас. Кажи. Република. Да, искаме Република, как да не искам. Къде без Република? Да. Тук нещо друго? Няма какво. Това ще. Сега да видим. Това трябваше ли нещо друго? Яйца имаме. Яйца имаме за баницата, сирени. Сирени. Газирна вода, някой го правят с газирна вода. Такава сода. Сода, това сода. Сода бикарбонат. Де ще има скари, парти грил, ако някой иска. Чакай да покажем там отдолу какво има. Домашни точени кори хора. В смисъл, ако не можете да точите и са изпечени. Нямам си на идея за какво се ползват, но важното е, че ги има. Това е това. Толумбички или баклава? Толумбички или баклава, хора, я? Аз баклава нямам. Толумбички? Яла ли си? Така обичам принципно. Не да вземем едно? Само мисля къде отиваме. Да, ние отиваме пък на плащ сега. Добре, и после става. Добре, после ще дойдем за толумбички. После. Кашкавал? Искаш ли да вземем? Или ще ядем испански кашкавал? Добре, испански кашкавал ще ядем. Тортички за хората, които обичат сладичко. Друго за това не ми трябва, нали? Не мисля. Не мисля. Калено тук не може от магазина да се вземе. Да, това от всякъде би трябвало да има. Защото първо види. Да, мога да се става. Първо 70. Къде ги видя? Всеки случай да си има. С шоколад? Не, сега първо. Айде си я толкова. Да. Когато жената плаща. Сефте. Колко? 3. Може ли касова бележка? Трябва да се отчетем тук на ютуба. Какво да правим? Благодарим. Супер! Българите обичат всичко безплатно да е. Ще да е идеално. Ще е супер. Мерси. Ще вземеш ли това, за да взема чанчите? Или да оставим жената да носи? Какво ще кажете вие? Сефте. Жената да носи чанчите. Аз ще държа телефона. Ще снимаш. Да. Благодаря много. Мерси много. Чао, чао, лек ден. Чао, чао. Чао, Чао. Благодаря ви, чао. Значи идват и Тревиеха, българска трапеза. Така се казва магазина. Чайте да ви обърна камерата. Да. Аз да кажа, че не знам на къде съм. Отиваме на плаж, отново. Само, че отиваме в Аликанте на плаж. Да. Но сме изгубени. Да.
Така че ако имате път към Торевиеха, има български магазин. Ако ви е долипсало българската храна и сте от много време в Испания, заповядайте, ще се нахраните. За тези две турби, мани че тежат, не знам как ще ги мъкнем. Отиваме на плаж с тях, което е още по-лошо. Като българи. Колко пари оставихме, извиняй? 37 евро. 37 евро оставихме току-що в магазина, което е сравнително ефтино като цяло. За толкова неща. В смисъл, аз в България съм убеден, че за това ще оставим над 40 лева. Да, но тук виж всичко колко беше ефтино, смисъл. Да. Мединката 60 цента, 60, точно. Точно. Взехме си неща да направим баница. Да. Кисели млека по 1 килограм си взехме. Едно кисело мляко. Да, де. Добре. Защото по принцип тук в Испания, не знам дали знаете, но няма кисело мляко, има само йогурт, който йогурт няма вкусна. Аз съм от българското кисело мляко. То май навсякъде по света, освен България, и мисля, че да. Извинявам се, мисля, че в Китай. Защото Китай също са един от най-големите износители на кисело мляко. Може, не знам, не съм чула. Да, май единствено в България, в Китай, така, нали, е кисело мляко, навсякъде другаде е йогурт. Не съм запознат. Ако вие знаете повече, долу в коментарите може да напишете къде има. Така, сега отиваме в Аликанте. Не помня дали сме ви показвали плажа в Аликанте, но показахме ли го? Може да сте го видяли, може да не сте го видяли. То вече минаха бая време, 7 дена, аз забравям. То не може 7 дена да снимаш и да не забравяш. Искам да си говоря нещо с хората, взимай нагласа и пътя. Добре, ай, давам ви Матеева, тя да ви говори малко. Нагласа и пътя. Да, ще знаем на къде сме. Хора, понеже, нали, все пак това е влог и си споделяме как минава деня и лоши и добри моменти. Преди малко му взе много тежка паника атака като цяло. Джоров може да потвърди. Да. Но... на къде сме сега? Към Елче или към Аликанте? Сте турби. Много време ще загубим. Това не да видиш. Да, бе, знам, но ще загубим време за това. То ще стане 4 часа. В двата случая. Именно, да, но в първия случай трябва от Елче да се приберем до гарата, до Аликанте. А така директно отиваме в Аликанте. В раницата няма място. За кое? Да нахакам турбите в раницата. Ще изкарам кърпите отвън. Просто ще вземем по-големи такова, имаше за куфър място. Да бе. Не става въпрос за това, става въпрос за носенето, защото там има 20 минути ходени пеша. Ще си фаним такси. Примерно. Да, хора, понеже Джоров ме разсея. Да. Бая тежка паника така преди малко изкарах, но мина. Тук Джоров ме плискаше с вода, въобще беше забавно. Вижте това местенце, какво е приятно. Не знам дали мога да снимам делма. Не знам. То на нас перка ли трябва да се върнем? Или? Няма някаква по-близка. Чай дръпни се хората да ми. Той има някаква по-близка, но да, нататък ще трябва да вървим. Добре. И нататък. На 250 метра? Да, някъде тук има скърка. Идеално де, какво? Оттам ако можем да се фаним. Оттам трябва да фаним един автобус. Идеално де, какво? Да, хора, така става, като не сте ви идвали в този град. Аз за първи път идвам. Идвала съм на кафе тук на морето, но преди 5-6 години. И то само на кафе бяхме с кола няколко човека. Така че въобще нищо не разбирам. Какво? В смисъл, ето. Така. 4 минути вървим, фащаме автобус номер 2 минути вървим, фащаме още един автобус. 2 минути вървим, фащаме още един автобус и вървим 6 минути. Да, само че като го отворя, виж какво ми излиза. Вървим 200 минути. 200 минути. 200 метра, 4 минути. И ми дава, отиваме в Аликанте. Добре. И от Аликанте някакъв друг бус, Торевиега Аликанте. От Аликанте просто ще си фаним. Там е някакъв... Като влезем в Аликанте, просто ще слезем където можем и ще си фаним такси за плажа. Примерно. Защото бая ще излезе от тук с такси. Нали? Именно за това. Няма смисъл с таксите да се вайкаме сега. Да. Така, хора. Затова може би в момента ви изглежда малко така по-унила, но
Всичко минава. Да. Бая паника така имаше като цяло. Хора, моля ви са, върват като най-дивия селянин от северо-запада. Що като? В смисъл... То не е лошо да си селянин. Лошо да си селяндор. Нали знаете, хора? You can always sail in, but you can't sail out. Така че... То не е лошо да си селянин. Дай малко тяло да е. Плочки, мочки, стига. В този корем. Коремче. Жените да гледат, а? Да, коремче. Така ще кажеш. Да, коремче да има. Хора, купихме си... Джоров ми купи ледена вода. Одеви, като ми стана тази паник-така. И обожавам ледена вода. Няма нищо по-вкусно на планетата през лятото. И през зимата, и през всяки един сезон от ледена вода. Пак не се налага да минем през магазина. Севте. Добре. Ами добре, хора, оставяме ви и ще се включваме по-късно. Здравейте, хора! Ето е Матеева. Hello. Какво ще правим да... Влизаме да Гледайте какво става, гледайте. Влизаме да правим снимки. Гледайте ли какво става? Гледай какви вълни Да видим дали ще се получи въобще. Влизаме, сега ще ви покажем вълнението, какво е голямо. И Джоро ще прави снимки на Матеева във вълната. По-голямо от нас е вълнението. По-голямо е вълнението, отколкото моето към теб. Ха-ха-ха! Еми. Дай от тук да влизаме, вече е чисто. Айде, търсихме чистото място и сега влизаме. Айде, искате ли да ви потопа, а? Искате ли, а? Има ли вода? Май не. Не мисля. Имате ли вода, бе? Няма ти вода. Айде да вкарваме. То ще се разбере, ако спре да работи. Ето, гледайте, показвам. Как си, а? Добре ли си там? Аха, мушмуроци такива, ей! Вълна, идва. Идва! Голяма! Джори! Идват вълните! Оле! Идва! Бебкото! Тука! Идва! Идва! Добро утро, хора! Добро утро! Джоров още спи, хора, в малко дълбоко съзнание. Матеева не спи, Матеева умира от притеснение, защото отивам за първи път на интервю за работа тук в Испания.